Представяме ти Копър Шеф, дълбок голям квадратен тиган с незалепваща Ceramitec технология. Това е новаторска технология 6 в 1. Копър Шеф е супер дълбок. Замества тиган за печене, оризоварка, съд за готвене на пара, тенджера, лок и съд за печене. Дори ще готвиш макарони с сирене в собствен сос. Вкусотия! Без повече изцеждане на вряща вода. Каква е тайната? Новаторската индукционна плоча на Копър Шеф от наръждаема стомана затопля тигана бързо и равномерно, без горещи точки, така че да запечатваш месо светкавично. Виж това! Копър Шеф е топлоустойчив до 450 градуса. Невероятно! Уникалната квадратна форма на Копър Шеф ти позволява да сготвиш повече храна. Не можеш да направиш същото в кръгъл тиган. Плюс това е изработен от здравословна керамична незалепваща технология от ново поколение – Ceramitec. Нищо не залепва. Вкусни въздушни пуканки без масло и без добавени калории. Покритието Ceramitec не съдържа химикали и вредните съединения на тефлон и киселина, така че няма как да се обели и да попадне в храната ти. Най-хубавото е, че твоят Копър Шеф се почиства лесно и е подходящ за садомиална. Стоманената индукционна плоча на Копър Шеф го прави идеален съд за всеки котлон. Електрически, газов, керамичен и индукционен. Ще готвиш и поднасяш вкусотиите си в един голям семейен тиган. Копър Шеф е твоят квадратен тиган, който ще ти помогне за всичко това. Копър Шеф ми е любимият тиган. Влиза във фурната, добре провежда топлина, освен това има индукционна плоча. При квадратния тиган има повече повърхност и може да поберете повече продукти. Покритието Ceramitec е ново на пазара. Много устойчиво, лесно се чисти, стига до 450 градуса и няма химикали. Давам на Копър Шеф 5 звезди. Представяме ти Копър Шеф, дълбок голям квадратен тиган с незалепваща Ceramitec технология.